Здравейте, аз съм Станко и имам 4 котки, но днес ще си говорим за още 10 такива. Малки сладки котета, или общо казано, 10 най-горещи изгряващи звезди на българската музикална сцена. На 10-та позиция намираме Изабела Алексиева, или по-позната като Изи. Вече е малка, но има хит с Криско, което за българската музикална сцена си е голямо постижение. Освен това, какво разбираме за нея? Тя е голям фен на Риана, дори има нейните джапанки. Достатъчно полезна информация за нея. Юху! Тази реплика е запазена марка на певицата Ева, която се намира на 9-то място. Ева е много известна не само от нейните песни, но и също като влогър в Кифла. Много добра актриса. Или всъщност, може би това е реалити за самата тебе? Няма значение. Важната информация, която може да отбележим за нея, че е родена на 31 май, а кой е роден тогава? Аз. На 8-ма позиция намираме красивата казанлъшка роза Суче Лале на Елина Георгиева. Толкова красива, че ако това беше класация за красота, тя щеше да бъде победителката. На 7-ма позиция намираме невероятната Мона, певица, актриса, а с последната си гола фотосесия и прелестница. Невероятно талантлива и ако си забравил, че е певица, тя дори сама си пише песните. Всичко при нея е уникално, освен един факт. Има фобия към котки. Възможно ли е човек да живее без 4 котки? Много тежък въпрос. На 6-та позиция откриваме една фатална скорпионка. И когато уточнявам зодията, това го правя, защото тя е маниачка на тема астрология. Здравей, Джулия! Тя е толкова магнетична, че дори е кръстена на самата Джулия Робъртс. Кармична връзка. Отново астрология. Ако си забравил, че е певица, и ние скоро вече започваме, защото тя спира да прави песни. Моля те, завърни се на музикалният небосклон. На 5-то място откриваме гордостта на малката Виена. Или казано с други думи Русе. Или казано с други думи Дивна. Дивна беше толкова невероятно талантлива още от малко чаве, а вече ето такова маце. И прави хит след хит. Почна с Криско, мина без Криско и продължава напред. Браво, Дивна! Браво! Следващата позиция е малко специална. Тя се присъжда в тенис турнирите, но и в нашата класация. Казва се Wildcard и е за невероятната Биляна Лазарова. Знаеше от предаването Големите надежди, а наскоро и пусна първо парче с Кристо. Опасна мацка. Тренира бокс и няма 18. Какво по-опасно? На 4-тото престижно място намираме Михаела Маринова. Невероятно талантлива, още с първият си хит ни Стъпка напред. След това ни довърши, но това няма значение, защото тя е толкова млада, че тепърва ще ни мачка. Браво, Мише! Вече имаш награди от БГ Радио, вече имаш и 4-то място от нас. На 3-то място намираме приказно красивата Христина Христова, Тита. И ако преди Силистра беше известна с Пеликани, вече е известна с Тита. А преди да подпише с звукозаписната компания на Криско, самия той е следил цели 2 години. Уникално, ние също може да го изпълним. На 2-ро място в подножието на върха се намира на невероятна Фурия. Какво? Какво не чу? Дарина Йотова Дара. Първият е хит Какво не чу стана смазващ хит. Вторият е хит On to You стана смазващ хит, ама той беше първия, ама на английски. Наред е третия Родена съм такава. За първото място ще ми е нужно едно питие, защото става въпрос за една истинска лъвица. Не само в зодиакално отношение, но дори и на сцената. Естествено, че това е кралицата. I'm the Queen, Гери Никол. Наистина ли вярвахте, че може да бъде друг на това място? В смисъл всичко, до което тя се докосне, става хит? Какво повече е нужно? GN in the house. Това беше нашата класация за 10 най-горещи и нови певици на България. Ако ви е харесало, коментирайте. Ако не, дайте лайк. До следващия път.